Здравейте, аз съм Даниел Гергинов. Аз съм Стефан. Днес ние ще играем една предизвикателства. Ще си правим първо гадното, после хубавото. Така. Сега... Това е кофата. Първо съм аз. Гадното е 10 секунди с уши да достигнем дъното. Така, първо съм аз с 20 секунди с уши. Защо? Добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Така. Сега съм аз същото предизвикателство. Това е гадното. Имаме късмет. Така, давай. Така. 20 с уши. Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20! Така, той го направи. Сега съм аз. 30 секунди с уши. Не, по две ще си правим. Няма с уши. Добре. Сега 10 секунди до дъното. 10 секунди, ама с уши. Ама бавно брой. Добре. С уши. До дъното. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И ти така ме изправяй. Добре. Това е, може би, най-мъчителното. Не го правете във вас. Защото ще се удавите като нищо. Аз почти се удавих. Сега е той. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Давай. 3. Така. Последното предизвикателство имаме нещо лесно. 2, да. 30 секунди без уши под вода. Да. Първо аз ли съм? Първо съм аз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 и 4, и 5, и 6, и 7, и 8, и 9, 30. Браво, издържа точно 30.